Как работят човешкото съзнание и подсъзнание? През 1949 година психолозите Джером Брунер и Лео Постман правят експеримент с карти за игра. Сред обикновените карти те вмъкват невъзможни такива, като например червена дама пика или черно вале каро. Когато участниците ги виждали, първата им реакция била да не забележат разликата. Те възприемали картата по подразбиране. Червеното е каро или черното е пика. Умът им нагласил реалността към вече познатото. В течение на времето участниците все по-често получавали от нереалните карти и постепенно започнали да ги разпознават. Колкото повече фалшиви карти разпознавали, толкова по-лесно ставало за тях да ги откриват. Съзнанието им се препрограмирало, за да види не това, което смята, че трябва да е там, а това, което наистина е пред тях. Изводът е, че съзнанието ни работи с вече формиран модел на реалността, който използва по подразбиране, а подсъзнанието ни възприема реалността такава каквато е, но тя не достига до нас, защото съзнанието трудно допуска нови неща в своите вече утвърдени разбирания. Затова често вместо да виждаме истината, живеем в собствените си представи за нея. Нашите проблеми са като нереалните карти. Ние не ги виждаме, защото нашето съзнание ги разчита по подразбиране. За да започнем да ги разпознаваме, трябва да поставим нашите убеждения под съмнение. Да започнем да обръщаме внимание на обратната връзка от външния свят и да си набавяме системно нова информация за това как функционира живота и света, която по възможност да оспорва нашите вярвания и разбирания.